хвана опита, но се опъна. Каза ми, че бързам, сякаш влака вече тръгна. Бавно и отдолу бил правилния начин. Значи не сме дебили, ако понякога се влачим. Крачим нагоре, но защо когато всичко е затворено? Заучено, престорено, че и заголено, и по-престорено, и по-заголено. И това било за обезчитано. Урока е дълъг, но къде си учителю? Май не е в час, май без нас. Дай 5, хай 5, най-вече с глас. И това било за обезчитано. Урока е дълъг, но къде си учителю? Май не е в час, май без нас. Дай 5, хай 5, най-вече с глас. Относно бързането, въпрос на търсен ефект. Аз водя се по темпото и търся някой респект. Ако някой иска да си ходи, сори човек, ти оставаш тук чак до последния брейк. Резултата е краен, когато вече е факт. Не бързам, но набирам скорост, по-скоро ме бута такто. Както исках да се случи, го направих и успях. Погледнах в настоящето и просто се засмях. И това било за опизчитано. Урока е дълъг, но къде си учителю? Май не е в час, май без нас. Дай 5, хай 5, най-вече с глас. И това било за опизчитано. Урока е дълъг, но къде си учителю? Май не е в час, май без нас. Дай 5,